Здравейте, здравейте, приятели! Без да исках почнах, ама нищо. Така. Тук трябва да ги цепим тия. Тук тия трябва да... Офа! Много ти благодаря за силно от сутринта. Energy Pro Strong. Здрасти. Може ли да си бъдете на седмичка? Заповядай. Така. Че беше на марка Той крещи, да. Благодаря за нея. Аз също благодаря на по-зор за мен, за всички слушатели на Радио Енерджи, както и за вас. Много ти благодарим. Поздрави за всички и един страхотен ден. Енерджи, добро утро. Добро утро! Здрасти. Здрасти! Много давно е да се обажа, но днес ви е повод да поздравя един много мой добър приятел. Добре, един Майкъл Джексън за Марини, твой приятел. Супер, добре. Добре, нещо не стана. Много ми е весел и много хубав и поздравен. Моля? Разполагаме. Нямаме 5G, ама няма да си ги харчиме тук. Така. Взимаш? Голям. Давай това. Тоже. Това как ме усилва скоростта? Еде. Иди. Ей! Направих го. Аз съм против. Мога да си я купа. Това не мога. Това не мога. Това не. Там не мога. Това не. Това. Добре, това да го купя ли? Не, няма. Случвах веднага, бе. Как ще случвам? Аз имам тоя. Ле. Не, тук няма за да я правим на суперска колата, а направо ще почнем с това любимото ми. Веднъж да ги сцепиме. От тук ще минем от този мост, видяхте ли го? Сигурно сте го видели. Трябва да сте го видели. Оле, мяле. Аз вече съм четвърти. Що четвърти? Сега някой да не ми вземе пътя. Чето тук с две коли. Олеле! Как се телепортирах. Те половината ми скочиха. Ой! Аз скочих от само себе си. Братко! Леле! Трети съм. Това ми изигра лоша шега. Айде пак.
И сега пак ще си минем от мостчето. Там от тунелчето, извинявай. От тунелчето ще минем. Това както скача най-отпред, такъв ще му завъртат, ще скочи най-отзад. Хайде, наближава времето. Какво стана, бе? Какво беше това? 2 секунди не можах да поиграя. Какво беше това? Бъгнем играта, явно. Не успяхме да стигнем до тунела. Те се поздравяват с речичка. Много са яки. И сладички. Чешети! Как ме изрита? Това ме изрита! Тъпо! Буквално хора, това ме изрита. Това ме изритва от играта по всяко време. Кога се иска. Накрая ще го изритам. Да, сега тези 50 човека ще скочат. И да. Да, ние ще бъдем последни. Моля ти се, моля. Какво е това, брато? Това ми изхвърля от играта. Аз имам последен билет. И да, сега разбира се, аз ще пътя. Как ще ми изхвърлиш от играта, бе? Какво се е случило с тези гуми? Къде са отишли? Сега с нас е и Мирослав Петров, жител на квартала, който всъщност може да каже повече. Здравейте, с нощи гумите тук ли бяха? Здравейте, добро утро на вас и вашите зрители. Първо искам да благодаря на Нова телевизия за това, че се отзова супер мигновено. Много тъпо става. Прекрасно. Изпратиш съм кадри наистина от това, което беше... Може ли да намалиш малко? Едно голямо енсър, да кажа така, да не е морено. Това съм първи, няма да се го пипаме. На това ще направя втори. На това ще направя първи да съм. Сега да взема един джем. Виждаш това, което... Защото не взимам нещо. След което отидах до общината, Като съм първ. някои от правата и ми казаха да набера номер там 35. Никой не ми обърна внимание. То обаче си е супер яка игра. И хора, инсталирайте си я без интернет. Не! Говорят за ПТП-та, говорят за затворене. Хората в същото време нямат дори възможност да си купат гуми, идват да си взимат втора употреба, осма употреба гуми, които са прегоряли, които са твърде използвани. Леле. Замърсява освен природата, въздуха, всичко. Хората идват, оставят си летните гуми, взимат си зимни. Идват бусове, изсипват гуми, идват дори камиони, които изсипват гуми. Тук става едно огромно море. За мен 21 век да търпим подобно нещо е абсолютно безобразие. Благодарен съм на Софийска община, че
изпратиха свои представители да са тук в момента и да им обясна всъщност, да им покажа едно видео, което ми беше качено на телефона и изпратено на вас на нова телевизия. Но днес съм очарован направо от община Красна Поляна, право на община Красна Поляна. Господа, за броени часове трябваше да се стигне до тук, че да се обърна към нова телевизия и вие да дойдете, за да се изчистите. Имаме и становище от кмет на район Красна Поляна Димитър Петров, че през 2018 година е проведена кампания за събиране на гуми точно на това място, като същата е била само временна акция, но след тази дата не са предприемани действия по преустановяване на тази практика и когато се констатират нарушения, ще има подадени сигнали към Столичен инспекторат за съставяне на актове. Сега с нас са и представители от инспектората. Добро утро, казвам на Анета Савова. Добро утро. Както казахте, това място не е определено за оставяне на излезли от употреба гуми и това беше кампанийно. За съжаление, Добре, тук го направих. тази порочна практика. Къде се опитаха да научат? За последния месец има Те се опитаха да ме оцелят, ама не можаха. О, това ми е последното билет, ако не съм първи. Много лошо. на клиентите, които извършват тази услуга. Ще трябва да даваме джемове. Някой следи ли кой мята и защо се е получило това море, планина в Сега няма да скоча. Тук да скочиха. Слава Богу, че ще пак да бъда последен. Трябва да бъдат идентифицирани точно на място и Пам, естествено минус 1. да сложите видеонаблюдение, например, с което да се проследи кой ги мята. Прошка дори, разбирате ли, няма една лампа, една камерка. Моята жена всяка сутрин минава тук в пълен мрак и аз съм длъжен да дойда да охранявам, да стигна до градския транспорт. Няма една лампа, разбирате ли, тук е абсолютен мрак. Видяхте сутринта какво е самия важен екип. Абсолютен мрак, хората минават през горички, през гуми, дори си имаме коледно украшение, чанти, откраднати портофели по дърветата, стърчат безумно, разбирате ли, тъмнина от всякъде, една лампа няма, която е една кружка, която да свети нещо, хората да виждат къде минават. С нас е и Емил Георгиев от управление на отпадъци. Добро утро, казвам и на вас. Какви мерки ще бъдат предприяти това повече да не се повтаря? Сега по принцип трябва да отбележим, че стоянето на автомобилите всъщност е задължение на хората, които ги изваждат на пазара, хората, които ги продават. Всеки е длъжен да върне и да остави гумите, които е сменил от място, което ги е купили, място, което са му ги сменили. Тези хора от своя страна нямат право да ги отказват. Хвърлянето на такова място е абсолютно недопустимо. Хвърлянето в сив контейнер също е абсолютно недопустимо. Санкцията за това нещо е между 300 000 лв. за граждани, много по-голяма за юридически лица. Това, което ни прави, опитваме се всячески да предотвратим възникването на подобни сметища, колкото ни стигат съдите с помощта на Столичен инспекторат, разбира се. Правим в момента мобилни центрове, които ще се бъдат около 40 надолу в нашия град. Там ще могат да се приемат автомобилни гуми. Какво да можем да правим? А някой проверява ли кой изхвърля тези? Нищо. Наблюдение, мисля, че сама виждате на какво прилича. Какви са вашите искания и надежди тук нататък в квартала? Много се обръщам към Мирослав, жител на квартала. Това петно, прекрасно парче, не знам как да го нарека, поне по някакъв начин да бъде осветено, да има няколко пейки, които майките да идват да отпочиват лятото, когато има 35-40 градусови температури, да седнат на сянка под тези хуи дървета, а не да се разхождат под тези гуми да играят децата им. В кръга на шилята могат да поседнат на някоя гума в момента. Обратно към вас, колеги. Цялото място, в което се включваш, изглежда по един начин, който човек не би... Еми хора, това беше от нас. Абонирайте се за канала. Да стигнем 50 абоната. А от мен, чао!